Трагедия в днешния ден. Разби се военен учебно-тренировачен самолет на авиобаза Граф Игнатиево. Инцидентът е станал по време на подготовката на планирано за утре авиошоу. Загинали са двама души. Майор Петко Димитров на 51 години и старши лейтенант Венцислав Дункин на 28. И двамата са инструктори. Военна прокуратура води следствие. На телефона сега трябва да бъде министърът на отбраната Атанас Запрянов, който е на мястото на инцидента. Министър Запрянов, чувате ли ме? Да, здравейте, чуваме. Здравейте. Стана ясно, че загиналите пилоти са извършвали рутинен тренировачен полет, а те са отлично подготвени. Какво още може да ни кажете за инцидента? Позволете ми най-напред да изкажа още един път своите съболезнования на близките на загиналите при този полет с учебно-военния самолет L-39. Да, за мен като министър на отбраната това е много тежък удар и ние сме съпричастни към мъката на близките на загиналите. Ние скърбим заедно с тях. Беше много тежко да посетя базата по такъв повод. Двамата пилоти, както ви подчертахте, са изключителни професионалисти. Те са реално нашите най-добри инструктори на L-39 в 12-та учебна база в Долна Митрополия и подготвят пилоти. В момента не мога да обвинявам никого, защото трябва да оставим разследващите органи. В момента има вече досъдебно производство, обявено от военно-окръжната прокуратура. Военна полиция с нашите специалисти за разследване на авиационните происшествия са там. Ние се видяхме, засякохме с тях, те работят. Нека да оставим разследването да завърши, след което ще обявим причините за този трагичен инцидент. И все пак, министър Запрянов, дали вече е намерена черната кутия? Дали все пак няма някакви отговори, които могат да ни насочат към евентуална версия, към каква би била причината за фаталния инцидент? Ако това са едни от най-добрите наши пилоти, то тогава имало ли е проблем с машината, която са пилотирали? Трябва да ви информирам, това вече го обявихме публично, че L-39, с който са летяли двамата инструктори, е преминал капитално възстановителен ремонт и модернизация в Чехия и от юни месец е в полет. Извършил е почти вече 65 летателни часа. Сутринта е извършена техническа проверка от техническия състав, т.е. не може да излети самолет без техниците да го проверят и да се подпишат. Толкова мога да кажа като подготовка на машината, но нека да видим разследването какво ще кажа, защото често пъти се случват и неща, когато всичко е било наред. Не е изключена техническа грешка. В същото време се разследват и другата версия, нали? Да не би да има някаква пилотска грешка, но нека да не гадаем, това ще го оставим на разследването. Това, което мога да кажа, че полета е рутинен. Упражнението, което се изпълнява, не е нещо изключително. То е изпълнявано многократно в хода на учебно-тренировъчния процес. Още в Долна Митрополия, в базата, ние имахме и втори екипаж. За всеки случай аз разговарях и с пилота на втори екипаж. Той потвърди, че да, няма нищо изключително ново в това упражнение. Ние сме го изпълнявали както първи екипаж, така и втори екипаж. По отношение на всички материали ще бъдат изискани от военно-окръжна прокуратура и разследващите. Ще им бъдат предоставени. Това са материалите, информацията свързана с управлението на полета, контрола. Даже и материали, които очевидци там ще бъдат разпитани. Мисля, че черната кутия е намерена и тя също ще бъде разчетена. Така ми докладваха, че черната кутия е намерена. Намерена е черната кутия. Да. И, би трябвало скоро да разберем какво, какво наистина е станало именно от черната кутия, нали така? А това е един кога? Комплексен подход. Кога? Значи разследващите, освен това, което ще дешифрират в черната кутия, ще се запознаят с цялата информация по подготовката, провеждането на този полет. Те имат много стриктна методика в това отношение и затова мисля, че трябва да изчакаме разследването. Искам да кажа, че изслушам някои изявления на експерти, на политически лица. Много е лесно да обвиняваме, но нека да дадем възможност на компетентните органи да проверят всички обстоятелства около тази катастрофа.
И ако има заключение и причини и виновни, разбира се, ние ще предявим необходимите мерки и изискания. Господин министър, преди 3 години загина пилотът Валентин Терзиев. Той загуби живота си при катастрофа на МиГ-29 при нощни учения на Черно море. Тогава виновни нямаше. И тогава и днес задаваме, може би, най-трудния въпрос в тази ситуация. Защо загиват български военни пилоти? Безнадежно ли закъсня модернизацията на военната ни авиация, на българската армия? Да, този въпрос е актуален. Отново трябва да се върнем към състоянието на нашите въоръжени сили. И в моя кратък мандат като служебен министър, вие виждате, че аз ежедневно апелирам към българския парламент, нашите политици, партиите, обществото да не подкрепят. Вече парламентът направи едно решение по отношение на заплащането. Капиталовите разходи се увеличават, но съгласете се, че не може за кратък срок да подменим. Техниката е стара. В този случай имаме ситуация, в която самолетът е след капитален ремонт и по заключението на експерти той е почти като нов. Така че не можем да обвиниме някакъв стар самолет, който е със старо оборудване, той е и модернизиран. Но нека да видим. Възможно е във всяка техника да се получат и неудачи. Затова нека да не бързаме, а иначе процесите в превъоръжаването, затова искам още един път да подчертая, са изключително актуални и трябва да продължим да инвестираме в модерна техника и въоръжение, но в същото време да не забравяме и подготовката. И проблемите в подготовката, те не са само в областта на авиацията, касаят и другите въоръжени сили. Трябва да увеличим разходите за подготовка, това е част от боеспособността и грижата за хората. Ние ще направим всичко възможно при този трагичен инцидент да бъдем съпричастни към скръбта на семействата на нашите колеги. Ние скърбим заедно с тях. Казах всичко, което е в моите правомощия за оказване на помощ на семействата в този изключително труден момент за тях. Ние ще го направим. Но, за съжаление, не може да върнем нашите колеги живи. Това е, за съжаление, невъзможно да се направи. Атанас Запрянов, министър на отбраната в ефира на Още от деня. Благодаря ви.